Добър ден! Започват обедните новини на Евронюс България. В началото да видим водещите акценти накратко. Спецакция на полицията и жандармерията в офиси на депутата от Продължаваме промяната Демократична България Настимир Ананиев. Не съм притеснен. Всъщност прави проверка на белгийска фирма, която в един момент сме обслужвали. Президентът Румен Радев освободи от длъжност главният секретар на МВР Живко Коцев. Похарчило ли е милиарди левове в последните месеци предишното правителство? Има ли липси в фискалния резерв? Различните гледни точки в емисията. Парите ги няма. Продължава издирването на 4 души след инцидента във водно-електрическа централа в Италия. Акция на полицията и жандармерията се провежда на 2 адреса в София. Претърсват се офиси на депутата от Продължаваме промяната Демократична България Настимир Ананиев на улица Парчевич и булевард Александър Стамбулийски. Ананиев вече коментира проверката. Таня Байрактарова е пред един от офисите. Добър ден! Добър ден и от мен, колеги. Акция на МВР в столицата. Намираме се на улица Стамбулийски 84, където има засилено полицейско присъствие. Според неофициална информация се претърсват офиси и адреси на депутатът Настимир Ананиев. Самият той потвърди пред медии, че се извършва такъв обиск, но той заяви, че не се притеснява, защото всичко е изрядно. Не съм притеснен. Всъщност от вас разбрах, че има хора в офиса. Чух се с менеджера, каза, че се прави проверка на белгийска фирма, която в един момент сме обслужвали и искат документи. Чака счетоводителката, която е на половин работен ден, да дойде да ги предостави. За каква схема става въпрос? Според мен това не може журналистите да разберат преди хората, които се занимават с дейността, какво се случва. За мен това е политическа бухалка, която в момента се опитат по някакъв начин да се върти. Не виждам абсолютно нищо нередно да се обслужват чужестранни фирми и когато някой дойде и поиска документация, тя ще бъде предоставена, ще съдействаме на органите, които искат документи. Транспорт и логистика ли? Не знам коя е фирмата, не разбрах просто коя е фирмата. Счетоводна фирма, която обслужва български и чужестранни юридически лица. Ние имаме различни клиенти. Да, точно така. Вие сте в качеството на собственик, така? Да, собственик съм аз. Точно така, която обслужва различни белгийци, холандци, англичани, чани, ирландци, всякакви. От МВР също потвърдиха, че се извършва такъв обиск, но без подробности. До края на деня не е известно дали ще излезе официална информация. От тук е това, колеги, за момента. Благодаря ти, Таня Байрактарова, за тази спецакция. Президентът Румен Радев подписа указ за освобождаване от длъжност на главния секретар на МВР Живко Коцев. Освобождаването на Коцев идва след предложение на служебното правителство. На 4 април той обяви, че напуска поста по собствено желание. Мотивът решил да продължи реализацията си извън редиците на МВР. Ден по-късно Коцев обяви, че оттегля оставката си, защото била подадена под натиск. Ден по-късно бившият премиер Николай Денков подаде сигнал към прокурор Даниела Талева за извършено престъпление от изпълняващия функциите главен прокурор Борислав Сарафов във връзка с случая Коцев. Обвинените за контрабанда Марин и Стефан Димитрови многократно са се срещали с Бойко Рашков в Министерството на вътрешните работи. Това заяви бившият главен секретар Петър Тодоров в Добро утро Европа. Борбата в Министерството е за това кой ще организира изборите и контролира сигналите за нарушения, смята Тодоров. А сега според него всичко това е в ръцете на министър Калин Стоянов. Не, тези хора не са ми познати. Стефан и Мартин Димитрови? Не, не съм се запознал с тях лично. Познавам ги като хора, които се от криминалния контингент, които се занимават с контрабанда дейност. По мое време, по тези хора, лично аз не съм имал информация да се работи от страна на МВР, но се работеше от страна на ДАНС. Да кажа като така, наблюдател в сградата на МВР, че съм виждал тези хора неведнъж, особено Стефан,
да влиза в кабинета на Бойко Рашков многократно. Не съм присъствал на тяхните срещи, нямам представа и съответно за мен също беше изненада, виждайки тези снимки от семейни така тържества и поводи. Ами ако снимките са действително това, което показват, да излиза, че наистина тези хора са имали близки отношения с въпросните две лица, замесени в контрабанда. В парламента са притеснени за финансовата стабилност на държавата. Парите ги няма, така Бойко Борисов обясни и вчерашното изказване на служебния финансов министър Людмила Петкова, че хазната е с почти 3 милиарда лева по-малко от обявените от Асен Василев 9 милиарда. Камелия Колева следи парламентарния ден. Добър ден! Добър ден от Народното събрание. Вчера часове след като пое финансовото министерство, Людмила Петкова обяви, че има липси в бюджета, а днес темата очаквано се пренесе и тук в кулоарите на парламента. Лидерът на ГЕРБ Бойко Борисов обяви, че няма пари, защото в последните си дни кабинетът Денков е изхарчил голяма част от тях. Според Продължаваме промяната обаче темата се използва, за да изплаши обществото. Опозицията поиска финансовият служебен министър да бъде изслушан в петък. Още подробности в следващото видео сега. Въпросът, който вчера зададе новият финансов министър, днес зададоха и депутатите. Липсват ли пари в бюджета и ако да, къде са? Парите ги няма. Издадахме държавата в отлично финансово състояние. Според Борисов, Асен Василев е избягал от отговорност, като не се е съгласил да остане в служебния кабинет, а причината за липсващите средства лидерът на ГЕРБ обясни с извънредни разходи. Няколко милиарда са похарчени в последните дни и са ни подвели, че имаме 9 милиарда, а те са 6. Като сложите там пенсионните фондове, ядрената безопасност, всъщност се оказва, че държавата има под 2 милиарда, които да разполага. Е, това ни е наследството. В случващото се Продължаваме промяната, видях опит да се сплаши населението. Манипулациите, че фискалният резерв е по-нисък, идват от там, че всъщност държавата не е получила всичките си приходи, а също време е направила разходите, които е трябвало да направи. 1,6 милиарда плащания за топофикация. И тук искам да припомня, кой направи така, че топофикация да е на технически фалит? 12 годишно управление на ГЕРБ. Опозицията поиска и експертно мнение. Всичко това беше направено от страна на Асен Василев с идеята да се изпълни неговия фетиш 3% дефицит. Петък сме извикали министъра на финансите, така се прави. Викаш министъра в парламента, той дава информацията и тогава правим заключенията и коментарите. И от парите към държавата към тези от изтеклите снимки. Който пачки вади, от пачки умира. Вола рие на гърба му пада. Ако снимките бяха доказателства, щяха да са приобщени по делото. Тяхното изтичане в определени медии означава, че те не са годно доказателствено средство. Междувременно, от днес бившият премиер Николай Денков и министрите Атанас Славов и Андрей Цеков се върнаха в парламента като депутати. Междувременно днес депутатите решиха да изхарчат още средства от бюджета. Бюджетната комисия се събра на извънредно заседание по време на една от почивките и реши за допълнителните средства, които пенсионерите ще получат към пенсиите си за Великден. Първоначално на първо четене беше прието предложението на ГЕРБ ДПС еднократната помощ към най-бедните пенсионери за Великден да бъде 75 лева. Днес от БСП предложиха тази помощ да бъде 100 лева за най-бедни и 50 лева за всички останали пенсионери, а от Възраждане поискаха 100 лева да получат всички възрастни хора. У нас в крайна сметка депутатите решиха 100 лева да получат към пенсиите си всички пенсионери, чиято пенсия е под линията на бедност. Окончателно решението ще се гласува на второ четене в пленарната зала този петък. Камеля Колева с парламентарните вести. Благодаря ти. Корупционен натиск върху правителството съществуваше постоянно, заяви в Добро утро Европа бившият министър на околната среда и водите Юлиан Попов. Битката с корупцията е била на средно ниво. С фирми, асоциация и индивиди за различни промени в закони, наредби и разрешения допълни Попов. И заяви, че е подавал сигнали до прокуратурата. Въпрос на оценка след това, да не допуснеш един и друг интерес да навлезе
и да реши нещата. Проблемът е да се дефинира кое е дюна, кое не е дюна. Някои експерти използват един израз дюнна слепота, нали? Хора отиват, експерти, като говорим за корупция, точно този тип експерти, седат пред една дюна и казват, не, това не е дюна, това е очевидно земеделска земя. И затова методиката е изключително важна, защото тя определя по един безспорен начин, кое точно е дюна, кое не е дюна. Каваците е място, където се води голяма битка, защото там група собственици са се обединили и правят невероятни неща, за да обяснат, че тези дюни не са дюни. ГЕРБ СДС ще внесе сигнал за нередности в регионалната инспекция по околна среда с искане за незабавна проверка. Проверката е установила, че огромни количества RDF отпадъци, произведени от завода в София, се заряват ежедневно в депо Садината, вместо да се изгарят в циментовите заводи. Според вносителите, новото ръководство на завода, назначено от кмета на столицата Васил Таредзиев, е намалило в пъти процента отпадъци за рециклиране. В сигнала до РИОС, групата на ГЕРБ СДС настоява да бъде установен реалният процент на депонирани отпадъци в последните 4 месеца и това дали той отговаря на издаденото комплексно разрешително. Вестите от чужбина. Президентът на Съединените щати Джо Байден остро разкритикува подхода на Израел в ивицата Газа, като заяви, че той е погрешен. В същото време премиерът на Израел Бенямин Нетаняху заяви, че никой няма да спре Израел да влезе в град Рафа. Президентът на Съединените щати Джо Байден отправи един от най-острите си упреци към начина, по който Израел води войната в Газа, като определи подхода на израелския министър-председател Бенямин Нетаняху към конфликта като грешка. Той също призова за спиране на сраженията. Коментарите на Байден допълват нарастващите критики на Вашингтон към войната на Израел в Газа. Часове преди излъчването на интервюто на президента, администрацията на Байден отхвърли изявлението на Нетаняху, че е определена дата за офанзива в Рафа, като блафиране подхранвано от слабите политически позиции на министър-председателя у дома. Нетаняху от своя страна заяви, цитирам, че никоя сила в света няма да спре израелските войски да влязат в града, за да ликвидират частите на Хамас, за които се твърди, че се намират там. На свой ред държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен добави, че очаква администрацията на Байден да се види с израелските си колеги отново следващата седмица за преговори. Всъщност премиерът Нетаняху не е посочил конкретна дата, на която планира да атакува Рафа. Голяма част от тези разговори изглежда са свързани с преговорите за прекратяване на огъня. Тези преговори продължават от седмици. Заплахата за нападение на града може да се разглежда като начин за оказване на натиск върху Хамас да направи отстъпки. От Хамас заявиха, че последната сделка, предложена от Израел, не отговаря на техните искания, но че ще разгледат предложението и ще отговорят. По-рано при израелски въздушен удар по жилищна сграда в бежанския лагер Нусейрат в Газа са загинали 14 души, повечето от които жени и деца. Това съобщиха здравните власти в анклава. Междувременно Турция обяви нови ограничения върху износа за Израел, след като турският външен министър Хакан Фидан обвини Израел, че е отказал молба за изпращане на помощ по въздух за Газа. Съдът в Нью-Йорк отхвърли искането на Доналд Тръмп за отлагане на делото по обвинение в подкуп срещу мълчание. Смята се, че 45-тият американски президент е дал пари на своя адвокат, за да прикрие потенциална негова извънбрачна афера с актриса от филми за възрастни. Съдия от Нью-Йоркския апелативен съд отхвърли поредния опит на Доналд Тръмп да отложи наказателния процес за рушвет срещу мълчание. Решението на съдия Синтия Керн е второто, което отказва да отложи процеса, който трябва да започне следващата седмица. Адвокатите на Тръмп целяха делото да бъде отложено, докато пълният състав на апелативния съд не изслуша аргументите му относно отмяната или промяната на заповедта за забрана. Тя не разрешава на 45-я президент на Съединените щати да прави публични изявления за съдебни заседатели, свидетели и други лица, свързани с случая с парите срещу мълчание. Защитата твърди, че заповедта е противоконституционно ограничение на правото на свободно изразяване на кандидата на републиканците. Доналд Тръмп ясно заяви, че иска този процес да бъде отложен.
той прилага стратегия, която е използвал и при други свои наказателни дела. Всъщност, той говори пред телевизионните камери извън предварителното изслушване през февруари и изрично каза: «Искаме отлагане». Желанието му обаче беше отхвърлено. Наказателното дело на Тръмп е свързано с твърдения, че той е фалшифицирал документацията на компанията си, за да скрие естеството на плащанията към адвоката Майкъл Коен, който му е помогнал да прикрие негативни истории по време на кампанията му през 2016 година. Дейностите на Коен включват плащането над 130 000 долара на актрисата във филми за възрастни Сторми Даниелс, за да потули твърденията и за извънбрачна сексуална връзка с Тръмп години по-рано. Миналата година Тръмп се призна за невинен по 34 обвинения в фалшифициране на бизнес документи. Той отрича да е имал сексуална среща с Даниелс. Адвокатите му твърдят, че плащанията към Коен са били законни правни разходи. Двама души са били ранени при руска ракетна атака през изминалата нощ. Това съобщиха силите за отбрана в Украйна. Те добавиха, че успешно са свалили 14 от 17-те изстреляни от Русия дронове Шахет, както и две ракети Искандер. На свой ред външният министър на Обединеното кралство Дейвид Камерън призова Съединените щати да отблокират помощта за Киев. Най-малко двама души са били ранени при руски въздушни атаки по пристанищния град Одеса. Стана ясно и, че Москва е изстреляла 17 безпилотни летателни апарата и няколко ракети, насочени към южната част на Украйна. Това съобщиха представители на украинските военновъздушни сили и администрацията, като допълниха, че отбраната на страната е свалила 14 от безпилотните летателни апарати и две управляеми ракети. В резултат на нападението е повредена енергийната инфраструктура в Николаев, като електроснабдяването е било прекъснато за няколко часа. От своя страна президентът на Украйна отново призова за предоставяне на още системи Patriot. Захист від російських ударів. Всички наши партньори трябва да разберат, че доверието в тях и бъдещето на свободния свят може да бъде постигнато точно сега в градове като Харков, Запорожие и Херсон. Или навсякъде, където е необходима противовъздушна отбрана. Всичко това зависи от политическата воля за вземане на решения. Междувременно върховният представител на Европейския съюз Жозеп Борел заяви, че държавите членки трябва да увеличат капацитета на противовъздушната отбрана на Украйна, за да може тя да се защитава от руските ракети и бомби. На свой ред държавният секретар на Съединените щати Антони Блинкен и британският външен министър Дейвид Камерън призоваха Конгреса да одобри нова военна помощ за Украйна, като заявиха, че спряното финансиране е от решаващо значение за сигурността на Вашингтон, Европа и света. Говорейки след среща в Държавния департамент, Блинкен повтори призивите си към законодателите да отблокират помощта, за която президентът Джо Байден се бори от месеци. Продължава издирването на изчезналите след експлозията във водно-електрическа централа в Италия. По последни данни, най-малко 4 от служителите са загинали. Според прокурора на Болония, причината за инцидента се изяснява, а разследването ще започне, когато бъдат намерени всички изчезнали. Най-малко 4 души са загинали, а други няколко са в неизвестност след експлозия във водно-електрическа централа в Северна Италия. Взривът е станал под водата в централата на езерото Сувиана на 70 км от град Болония. Засегнатият район се намира на 30 метра под повърхността на езерото. Кметът на близкия град Камуняно заяви пред информационна агенция АНСА, че предполага, че пожарът е избухнал по време на ремонтни дейности. Префектът на Болония Атилио Висконти заяви, че огънят е избухнал, когато на 8-ят етаж под повърхността се е взривила турбина, което е довело до наводняване. Един от водолазите, участващи в операцията по издирване и спасяване, заяви пред италианския вестник La Repubblica, че е успял да достигне до 7-ми подземен етаж, но не е могъл да локализира тримата затрупани. Инцидентът се е случил по време на процедура по модернизиране на електрическата система на постройката. Алтернатор се е взривил в турбината, предизвиквайки сериозна експлозия. Очакваме спасителни екипи да продължат да издирват изчезналите. Според италианските медии, двама мъже са били откарани в интензивното отделение. Кметът на Болония Матео Лепоре, който посети мястото на инцидента, заяви, че условията на издирвателните екипи са наистина сложни. Той допълни, че това е една от най-тежките трудови трагедии в най-новата история на Италия. Главният прокурор на града Джузепе Амато на свой ред каза пред италианските медии, че разследването ще започне след като заводът бъде обезопасен и изчезналите хора бъдат открити.
Причината за инцидента все още не е установена, но случилото се вероятно ще засили опасенията на синдикатите относно безопасността на работното място в Италия. Два от най-големите синдикати в страната ще проведат 4-часова общонационална стачка в четвъртък в знак на протест по този въпрос. Кодекс за поведение регламентира как да се държат кандидатите за евродепутати. Текстът бе подписан от всички партии в Европейския парламент без една. Чрез приемането на такъв документ се цели възстановяване на доверието на гражданите след поредицата от скандали за корупция и търговия с влияние. 14 ангажимента за осигуряване на честни и прозрачни избори за Европейски парламент. Под егидата на заместник-председателя на Европейската комисия почти всички политически партии в парламента подписаха кодекс за поведение на изборите. За Вера Йорова са нужни всички инструменти за укрепване на общественото доверие в политическите институции, които в последните месеци бяха засегнати от корупционни скандали в полза на чужди държави, като Катар Гейт и Русия Гейт. Тези скандали наистина създадоха високо ниво на недоверие. Има нещо гнило в Брюксел. Чух от много места, че хората не правят разлика между парламента като институция и отделни депутати. Смятат, че няма смисъл да гласуваме, защото системата е мръсна, но тя не е. Подписалите кодекса за поведение се задължават да не създават, използват или разпространяват подвеждащо съдържание, генерирано, например, от изкуствен интелект. Партиите също трябва да се въздържат от използването на политическа реклама, финансирана от неясни интереси. Според комисията, капаните на предишните европейски избори сега трябва да бъдат избегнати. Смятам, че е крайно необходимо, защото на предишните избори видяхме скрита манипулация, която постави под съмнение честността им. Не можем да си позволим лукса да губим доверието на хората. Само крайно дясната група Идентичност и демокрация не е подписала текста, но по принцип иска да се присъедини към кодекса за поведение на европейските избори. Започна религиозният празник Рамазан Байрам, който продължава 3 дни. Рамадан е месец на задължителен мюсюлмански пост. Всички правила на строгия пост започват да се прилагат през нощта. Край на поста се слага при зале слънце на 20 април, когато мюсулманите се събират в джамиите за колективна молитва. Държавният глава Румен Радев, служебният премиер Димитър Главчев и съпредседателят на ДПС Делян Пеевски поздравиха мюсулманската общност в България по случай големият религиозен празник. Това бе краят на тази емисия. Останете с програмата на Евронюс България.